Господи живея в малък град и стоя на каса всеки дълъг ден в супермаркет. Домът е скромен, а тишината расте, когато сметките пристигат късно вечер отново. Отглеждам младо момче и пазя усмивката му, като крехка свещ пред вятъра. Той има състезание по спорт и му трябват обувки, които не мога да платя. Работя допълнителни смени и усещам как стъпките ми тежат като мокри камъни вечер. На спирката преди изгрев дишам студ, който реже гърлото и разклаща коленете ми. Продадох пръстена на баба и сърцето ми остана голо, като разлистено дърво вътре. Понякога се срамувам и гледам пода, защото страхът шумно се събужда в мен. Тази сутрин намерих бележка на хладилника с нарисувано сърце и криво малко слънце. Усетих топлина и реших, че няма да пропусна неговия важен ден никога. Ако трябва, ще вървя пеша до залата и ще пазя място отпред. Дай ми сила, Господи, да съм по-смела от умората и горчивите мисли днес. На изхода от страха ме чака простичка истина, че трудът е любов жива.